вече се качих, взех последните плодове. И да, татко, стига с този прозорец. Течението ще простуди, само това ни липса сега. Моля те, наметни се. Моля те, моля те, моля те, ела тук сега. Поправиш мене. Аз ще изляза за малко, ти си почивай. И не отваряй този прозорец, моля ти се. Не знам дали си даваш сметка, но твоята телефонна терапия може да произвежда серийни убийци. Ако не мога да говоря сега, Волев, имам пациенти. Я, чудничко. И при мен има един твой пациент. Интересно какво правеше пред входа на болницата с разбита глава. Някакви идеи? Жив ли? За чистка смет, да. Не е зле обаче да дойдеш да го видиш. Нищо чудно, твоите идиоти да са объркали и човека. До вечера пълно е с пациенти, ти казах. Аз пък мислех, че този е най-важният. Моля те, Волев, скръмно съм от този ден. 3 дни съм на Валериани. Чакам. Не мога, наистина ще дойда до вечера. Чакам. Волев! Докторе, много се извинявам, само исках да попитам дали има някакво развитие с послушание. Какво си мислите, че вашата дъщеря е единственият ми пациент в това отделение? Извинете, само исках да... Къде тръгнахте сега? Питате пък после. Още утре може да оперираме. Това той ли е? Това още дете. Шизофреник. Без родители, израснал по домовете. Но пък в отлично физическо здраве. Приемаме деца като Ида стотици на година. Мнозина от тях е интелигентни, с бляскаво бъдеще. Жалко, че не доживяват това бъдеще. А такива като него са готови за Олимпиада. Природата прави грешки. Но пък ние сме тук, за да ги поправим. Тежка отговорност, нали, господин Мишев? Направете всичко, което е необходимо. Моля ви. Моля те, пази тишина.
танцуваме. Аз не мога да танцувам. Нямам крака. Аз ще танцувам тогава. Не исках да те стресна. Аз съм Ида. А ти? Маргаритка. Маргаритка ли? Много странно име за момче. Има ли още много маргаритковци в твоя край? Има. А в градина ли живеете? Не. Не живеем в градина, защото нямаме градинар. Живеем в полето. Но понякога ми става студено. Нямам гугла. Бих дала всичко, за да тичам в твоето поле. Дори за ден. Виж, мама ми подарила вандулово поле. Дърпай. Извинявайте, сигурно още си замаян от опойката. Не ти ли е интересно? Марго? Може ли да ти викам така? Марго? Марго? Какво търсиш? Маргаритките. Маргаритките? Моят градинар се събуди. Ще дойде по-късно. Правиш ти? Тате, няма нужда всеки път, като хора до туалетната, да вдигаме бедствено положение. Не, не вдигаме нищо, ама знаеш какви мисли ми минават през главата, не дей така. Тате, ако ще се държиш с мене като с бебе, дай поне да си обръсна главата. Ай, какви са тия лигавщини, сега ще си бръснеш главата. Измий си и си лягай, моля. Какво ще правим сега? Не знам. Вечер цветята спят. Глупости! Вечер цветята танцуват. Хайде, ще те науча. А ти истинско цвете ли си? Да. А знаеш ли, че и цветята ходят на бал? И сега ти си истински принц, а пък аз съм истинска принцеса. Thank you.
Много си добър. Хрумна ми нещо. Ама, хората не могат да ни офрашват. Хората могат само да ни миришат. Ти за какво си тук? Какво ти е? Малко ме боли, понеже ме откъснаха и... И сега ще... сега ще повяхна и... Повече няма да има маргаритка на полето и... И ще умра. Ама, че странно, момче си. Не си ли виждал папародите? Виждал съм. Когато кацат по мен и ми гаделичкат минуса, аз много обичам да им говоря. А не знаеш ли, че те някога също са били цветя? После са се откъснали от събълцата си, размахали се листенца, като криле, и се схвърчай. И понеже са били послушни и добри и са получили позволението да летят и денем и нощем и повече никога да не се върнат вкъщи. Ти си късметлия, Марго. Можеш да бъдеш и цвете, и папероде. А ти какво си? Обикновено момиче. А утре може да изчезне. Защо? Знам ли, операциите са гадно нещо. А какво е операция? Да те режат. А тебе защо ще те режат? Като бях на 10, лепнах пневмония, пък бъбреците ми взеха, че отказаха. От тогава лекарите през ден ми подменят кръвта с разни апарати. Сякаш съм някакъв автомобил. Ако имам късмет, утре ще подменят единия бъбрек. Ако пък не, това е последната ми вечер, а пък благодарение на теб тя е доста специална. Марго, затвори си очите. Имам изненада за теб. Thank you.
ако не бях аз, мама още щеше да е жива. Не можах да го задържа. Мамрека пък толкова много се опитва. Тя много искаше да ме види здрава. А заради шиманата инфекция сега аз никога няма да мога да я видя. Не ти се седи с на вас, ви дай само да режете. Доктор Гигинова! Той е. Здравейте! Здравей. Кога ще дойдете на полето? Нали обещахте да дойдете на гости? Да, да, обещах. Обещах, да. Ще дойда. Обаче има много пациенти. Волев, нали, моля те, обща анестезия, нали, моля те. Спокойно, да? Ще му спретнем такова. Да. Те очи нищо няма да разбере. И после? И после какво? Не беше мислила преди да го предложиш. Сега поне момичето ще живее, но пък той да умре, нищо няма да разбере. А бащата даде ли? Е, даде. Ето. О, Господи. О, Господи, да ми прости, да но ми прости, Господ. Какво? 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 Колко гърла храня? А? Колко гърла храня? Системата какви пари дава? Никакви пари не дава. Какво? Три пъти отче наш ще ти прости. Искам да поспя преди операцията. Ти си много нахален. Не искаш да ти кажа пък аз на тебе. А? Ти къде бе, момче? Чакай, нали не можеш да ходи? Ами не можеше. И аз спокойно. Не можеше. Лягай. А, така. Легни. Ядай тия хапчета. Що ми взе хапчетата? Да опоим тая тиква преди да е станала на каляска. Отваря устата. Отваря устата. Дай на мен. Че вкусно. Едно на мен, кажи сега. Едно на теб. Две на мен. Три на теб. Айде, стига. Четири на мен. Стига. И да, хайде да отидваме на полето. Не искам вече тук, не ми харесва. На полето. Марго, какво правиш? Спасявам ги както ти мен. Марго, не можем да спасим всички. Вземи само тези, които ти харесват. Добре, прав си. Хайде да спасим всички. Да, да, всички. Така е честно. А, доктор Гиргинова, здравей! Кати! Ти къде бе? На полето! А, Воле, вие ли сте? Спете, Парапанова. Нощна визитация. Иди ми донесете малко джоджен, като ходите на село за бобица.
Марго, айде, изходай, да, Марго. Не мога, спи ми се. Глупости, Марго, изходай и там. Марго. Марго? Марго! Какво си мислиш, че правиш, Ида? Искаш да умреш ли? Да изгниеш, както стана с майка ти? Лупачка. Тя даде живота си за теб. Искаш пак да отхвърлиш нейния подарък ли? Остави този изрод и лягай на масата за операция. Аз няма да умра. Ще идам на полето. И през лятото ще порасна здрава и свободна. Хайде, Марго, да си ходим вкъщи.